Ето какво се случва, когато времето е различно в Сърбия и нямате обхват. Автобусът тръгна и ни изостави. Имаме на хотел. И нямаме как и да се свържем. Сега ще платиме 100. Не бе, няма го бе. Автобуса го няма. Ама няма го бе, човек, тръгнали. Има хотел. Има хотел, но няма и личи. Моите чанта е в буса. Милкуне. Нашли се ето на масата. Беги ми купи една кока. Ама няма, аз и парите ми са в буса. Ето, браво. А в чантата ми е, нали видя къде ми е парите и черич. Милкуне е. Какъв е първият коментар, че сме забравени тук в Сърбия? Забравени, изоставени. Но щастливи. Се случва това положение. Ти и аз седиме заедно, никой не ни е видял. Милка седи сама, никой не е уведомил. И хората са забравили, че 3 души липсват. Аз не спъх. Няма такова нещо. Нашата седалка е празна. Еми не са видяли, не са погледнали. Еми явно са тръгнали без да преборят нещата. Овците блеят. Еми... Овца. Сега, абе някой тир ще ни вземе, те са българи. Абе ще ни качат, бе, какво ни пречи? Сега чакаме някой да ни вземе на автостоп. Намерихме се с буса, не се наложи да хващаме автостоп и вече сме в Пирот. И гледайте какво много готино магниче вече имам. На базара има всякакви джунджурийки.